Здравейте и добре дошли в нашето видео, посветено на един от най-известните музиканти и бизнесмени на нашето време – Шон Комс, известен още като Диди. В последно време името му отново е в заглавията поради сериозни обвинения. Днес ще разгледаме скандала около него, какви са основните обвинения и как те повлияха на кариерата и имиджа му. Шон Комс, който е икона в музикалната индустрия, е известен не само с успехите си, но и с противоречията, които го следват. През последните години той беше обвинен в различни неправомерни действия, включително сексуален тормоз и насилие. Основните обвинения дойдоха от неговата бивша партньорка, певицата Касей Лемън, която твърди, че е била подложена на физическо и емоционално насилие. Нека да се върнем назад, за да разберем как започна всичко. Комс е известен със своето влияние в музиката и бизнеса, но също така и с публичния си имидж. Въпреки че е успял да изгради мощна кариера, той винаги е бил свързан с различни скандали. През 2023 година, когато Касей Лемън подаде иск, ситуацията достигна ново ниво. Тя твърди, че е била жертва на сексуален тормоз и насилие от страна на Комс. Касей разказва, че е била принудена да мълчи за действията му и че той упражнявал контрол над нея, което създаде значително напрежение в отношенията им. Тя също така подчерта, че е почувствала страх и заплаха от него, което е допринесло за решението й да подаде иск. В иска си Касей описва конкретни инциденти, в които е била подложена на физическо насилие и сексуален тормоз. Тя сподели детайли за случаи, в които е била заплашвана и контролирана. Тези разкрития предизвикаха широк отзвук в медийните среди и обществото, предизвиквайки дебати относно поведението на публичните личности и необходимостта от отговорност. Реакцията на Комс. В отговор на обвиненията, Шон Комс категорично отхвърли твърденията на Лемън. Той заяви, че обвиненията са неоснователни и подчерта, че има намерение да се защитава в съда. Неговите представители подчертаха, че той е готов да се бори с обвиненията, които според тях са опит да бъде оклеветен. Диди оповести публично, че вярва в невинността си и се надява да докаже това в съда. Скандалът не само, че повлиява на личния му живот, но и на бизнеса му. Някои марки и партньори, с които е работил, започнаха да преразглеждат сътрудничествата си. Например, компании, които преди са рекламирали продукцията му, вече се запитват дали искат да асоциират името си с него. За много фенове и бизнес партньори скандалът повдигна важни въпроси за етика и отговорност в индустрията. Обществото реагира на скандала по различни начини. Някои фенове изразиха подкрепа за Лемън и създадоха платформи за защита на жертвите на насилие, докато други застанаха на страната на Комс, вярвайки в неговата невинност. Социалните медии бяха заляти с коментари, хаштагове и дори петиции, призоваващи за действията срещу него. Темата стана толкова популярна, че дори се появиха предавания и дискусии, посветени на ситуацията. Какво предстои за Шон Комс? Все още не е ясно как точно ще се развият нещата след обвиненията, но е очевидно, че репутацията му е под сериозен натиск. Както всички знаем, музикалната индустрия е безмилостна и след като веднъж името ни бъде замесено в скандал, последствията могат да бъдат дълготрайни. Дали Комс ще успее да се възстанови след този скандал или ще остане сянка на бившия си аз, времето ще покаже. Но едно е сигурно. Интересът на обществото към него определено не намалява. Това беше нашето разглеждане на скандала около Шон Комс. Как мислите вие, че ще се развият събитията? Ще може ли той да възстанови имиджа си и кариерата си след тези обвинения? Споделете вашето мнение в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите ни видеа.